Чакай да не го хъпля. Става Сара. Култов комплекс. Мегалитен паметник. Един от уникалните мегалитни паметници. Тук е навръщане шменче. Вещество. Да, да, оттам той има една пътечка. Ах, кучето, виж го. Дори тото всеки път идва, той се знае. Ако можеш да разказваш, ще да ни... Като екскурзовод. Екскурзовод. Скален гроб саркофаг. Гроб саркофаг, второ хилядолетие преди Христа. А оттам панорамата е невероятна. Ама бе се хубаво е да снимаш и от тук да се вижда точно надписа. Аз ще го снимам. Въпросът е, че чакам малко слънце да се покажа. Но надолу е разкошно просто. Там се вижда Арда, моя мача. Виж, че са ребърцата. Готова си. Тук с нашия брат ми направи. Добре се качи, ама как ще сляза? И какво сега тук е погребан човек? И тук, виж, и това, вероятно. Е, това е саркофага, бе. А той? Еми, това прилича на саркофага. Тук пише скален гроб саркофаг. Имаш ли стотинка? Сега ще видим. Не. Искам нататък, ама не се разходи. Стотинки имаш? Просто там не. Красиво беше. Татко, че ще бръкне я даде. Що? И тук хвърлят стотинки да го стоят. А, добре. Може за късметна. Сега трябва да минем, дето бебата казва кладенец. А, тук е кладенец. Това е по-странно, е тук отдолу. Не, не, тук е отдолу. А, тук е долу. А, да, ние не оттам долу сме малко по-дясно. Там, където е скаменената дина, там е другата страна, където е скаменена. Върви ли тъпи е скаменена? Стаеш, се завиваш и гледаш Виктори. Тук не може да види го. А то там, като иш, пак няма никакъв вид. То тук има вид. Ама само, че от оня камък отгоре. О, нега, ама ти пречат дърветите и се вижда само горната част. И това е достатъчно. Не беше явно. Лут. Весело, не е това.
върни се върни. Искам да я фана от зърцата, ама там трябва да... А, не като... Оттам искам после снимка, оттам, второ. Можеш оттам да му направиш и я ти изглежда по-дълго. Докато другото изглеждаше по-късо и по-такова крепо. Не мога да сляза там с тия смъръка. Добре, и това с каква цяло са го правили? Представление ли се изнасяли? Или просто... Ние си решихме, че е така.